Изложба с 30 икони и 100 фотографии от България на Мирослав Вълев е подредена в Троянската галерия Серякова къща. За Вълев изложбата е юбилейна по повод неговата 60-та годишнина. Иконописецът е възпитаник на керамичното училище в Троян, в наши дни преименувано на Национално училище за приложни изкуства професор Венко Колев. Оттам получава всестранна подготовка, която по негови думи му помага, когато започва да се занимава с иконопис преди 36 години. Аз съм завършил керамичното училище в Троян, за мен керамиката остана на прага на училището. И минаха няколко години, имах нужда да се занимавам с нещо и малко случайно. Винаги ми е било в главата, дори в училище, когато съм бил на нея години, някакъв образ на светец нарисуван на дъска, но тогава е било малко ясна представа, докато тогава просто взех една дъска и с уменията, които имам от училище, нарисувах една икона. Използвал съм технологията на Кирил Цонев. Там много добре е описано абсолютно всичко за живописта, за маслената живопис, за рисуването на икони върху дъска и така. Аз съм взел той, което мен написай пряко и спазвам абсолютно точно всичко написано там. До момента Вълев има 11 самостоятелни изложби, както в областта на иконописта, така и на фотографията и участва в пленели във Франция и Италия. Негови икони има в редица български църкви и манастири в Гърция, Франция, Германия, Италия, Белгия и много други страни по света. Иконите в експозицията е подредил сам по стилове и школи. Голяма част от изображенията на светци, които прави, рисува по поръчка, но признава, че най-много обича да прави копия на икони от Самоковската и Банската школи. Банските, самоковските майстори, заедно с търговците от тези краища са пътували до Мюнхен, Виена, те са учили рисуване и са били невероятни художници. И за мен са копия на последните 4 икони в живота на Захар Жираф. Той рисува на Света гора 16 месеца живее, 18 месеца живее на Света гора 1852 и 53 година, когато е поканен да изпише нартиката на Великата лава. Ясно от мен, това е едната от трите чудотворни икони в българския манастир Св. Георги Зограф. Това е така наречената аравийска икона, която по чудотворен начин е изчезнала от... Била е на територията на днешен Израел, там където е роден Св. Георги и се появява в манастира на една дъска. Това е иконата, която на храмовия празник на манастира се изнася за летино шествие от манастира до паракоса Св. Георги. За Мирослав Вълев изписването на икони е призвание и се надява, че ще има още време за напред, за да нарисува още много. Фотосите, включени в изложбата, са запечатали предимно красотата на българските планини – Пирин, Рила, Стара планина, но и на старите български къщи и Черноморието. Разказва, че страстта под фотографията се заражда още в детските му години и в последствие успешно се комбинира с любовта към пътешествията. Изложбата ще остане в залите на галерия Серякова къща до 8 октомври включително.